Иван Кремов. Иван Кремов. Седи Генчо. Генчо псалма минар. Седи Генчина кю, Генчина кю, Генчина кю, Пенчимари, сашишенци сасамизи. Чай. Тая пауза где-то я правишь какая? Така ли ще е писанта? Втори куплет. Очите му криво гледат право, виждат Мари, коя е булка най-хубава. Виждат Мари, 4. Тара. Един так пауза. Мамо му, стара мамо, що ми сърдито болчето в ла мажор? Мамо му, стара мамо, що ми сърдито болчето? Дума му то ми не дума, гледам го тома, не гледа. Дума му то ми не дума, гледам го тома, не гледа. Си чеши кончето в сол минор. Стоя на си, чеши кончето на двора на калдарма, на двора под асмалка. Начало как почваш от начало? Че ли се събра, да? Я запей от начало. Че ми са... А втория куплет как е? Втория куплет как е? Инджена Гоча думаш.
насред селото в хана хаджи вълчува. Сол мажор. Додаха. Като додаха и придодаха русите, руснаци, донски казаци. Русите, руснаци, донски казаци. Турците като гоняха, конните като бягаха, предните тръба газаха, задните пепел вдигаха. Предните тръба газаха, задните пепел вдигаха. Жеру на село Хайдушко, жеру на село... Жеро на казаци. Да, от кой да е това? Дошле жеро на руснаци, мамо, дошле жеро на руснаци. Руснаци, донски казаци, мамо, руснаци, донски казаци. Дошле жеро на руснаци, мамо, руснаци, донски казаци. Кукули одялаши, дялаши и придялаши, дялаши Да, за Мария. Как ще му Няма. Ама трябва да я напише текста. Ще напиши. Напишете. Петко. Улханкулите панатункаде, дегириде, улханкулите пантункаде, дегириде, ханкул жени бяла рададе, дегириде, ханкул жени бяла рададе. Чудна. Аз не знам, тая мелодия знам. Ами тази? Текст беше. Аз ще ти дам текста. Не на други текст да слагаш. Ще те намразят нашия. Тази песен знаеш ли? Драги коляни, кочуля, шутай си мадърка карин, шутай си мадърка карин, само мали сака хариш, твоята е мума готова, твоята е мума готова. Да, много хубава, бе. А? Да, много Не хубава. е жената си. Добре. Охакови, мамо стара мамо. Петковата. Ха? Петковата, първата. Петко или Ханко ли беше? Ханко, Дето е записай. първа балната дете за... Петко го ли ладяваш? Петко колело дяваше. Ясно ли? Аз се записах. Записай. Сега три песни. Охакови даде. Да. Записаме Ханкови. Коя ли е? Оханкови тъпа. Да, записах. Тази песен ще заправи запис. Кендо кирус поканика, кендо кирус поканика, спока на мой работата, спока на мой работата. Само че я сбърках. Ян Кюзик, най-големият артист. Чакай, сбърках артист. Не. Да, имаше беги. Божурка, линке домаши, я фракни, дружке калинке,
я фракни, дружке Калинке, капчица вода донеси. Я фракни, дружке Калинке, капчица вода донеси. Откацай, пролет пукнала, дождец нема е валяло, дождец нема е валяло, нито росица росяло, дождец нема е валяло, нито росица росяло. Ша дојда дружке Калинке, се одвор млади хајдути, се одвор млади хајдути, и левенцер без војводи, се одвор млади хајдути, и левенцер без војводи. Калпаци дај млакича, калпаците и пушките, калпаците и пушките, и зелените бајраци, калпаците и пушките, и зелените бајраци. А таа дето се здув. Слушай сега. Кено кило спуканика, спукана мој работата. Кено кило спуканика, спукана мој работата. Истакала кирувица бела за калцони. Пак на генча са поревнита си уши пантони. Много вас. Бре отона се кара Иванов, бре отона се кара Иванов, имаш ли сукно, сукно аляно, сукно аляно, портокаляно. Таа е твоја песен, бе? Таа нали имам песен? А? Не пее порадно. Не пееш. Ами тя ще изпее тогава. Ще изпееме. Виж колко песни ти дадах. Виж ли, 5-6 песни ти дадах. Вземи сега и напиши текста.